Байли тества 520. Малко спусъка. Дълги чак ли ти? Ей! Спусъка. Ja ti dala sprovavaš. Ресета му е дълъг. Да. И Тук демонстраторите са пълна мъка. Даже не знаят устройството на пистолета. Има декокер. кой е? Това? Е това, задното копче. Това? Да, натисни го надолу. Не, предния му край натисни надолу и го пусни. Ари сега пак. Това е. Да. Сега вече можеш да стреляш на дабл екшън. Оле. Това е. Пръчка и кусор. Оле. Той само един ти даде, или? Има ли втори? Аха, засечи пак. Да. За пореден път. Пусни, давай пак. Прототип? Да, прототайп.